Добре дошли в работилницата на Unimax. За нашата работа обикновено се нуждаем само от няколко големи машини, но безброй дреболии, които правят нашите усилия по-лесни, по-точни, по-бързи, по-безопасни и също така по-забавни. И именно на няколко такива детайла, от които се състои цялостно добре оборудвана работилница, ще се посветя в следващите няколко минути. Става въпрос за комбиниран измервателен уред Unimax, притискащ гребен с нивелир, нивелационен дигитален агломер. И също така два автоматични центрови перфоратора. Този комбиниран измервателен уред е успешна реплика на легендарния инструмент на Ларой Старек, който го е изобретил още през 1878 година. Индустриалният патент обаче трае само няколко десетилетия и така днес, освен оригинала, който струва безумно много, можете да намерите повече или по-малко успешни копия. Това наистина е много добро изпълнение за по-малко от 20% от цената на оригинала. Чувате правилно, струва по-малко от 1/5. Това разбира се поражда съмнение, но дори и аз, старият критик, трябва да призная, че качеството е много добро. В крайна сметка, за точността на агломерите и инструмента за намиране на центъра можете лесно да се убедите. Поставете агломера към праварът и направете линия по него. След това го обърнете и линията трябва да съвпада. Ако това не е така, агломерът няма прав ъгъл. Точността на центриращия инструмент може да се провери на етап. Направете линия, завъртете инструмента с 1/3 от кръга, т.е. приблизително 120 градуса и направете втора линия. Завъртете инструмента отново с 120 градуса и третата линия трябва да пресече пресечната точка на предишните две. Ако не оцелите, или измервателният уред е грешен, или просто не е кръг. Комбинираният измервателен уред Unimax може да се използва по 100 различни начина. Най-често като агломер за измерване както на външни ръбове, така и на вътрешни ъгли. И освен 9-10 градуса, без пренастройване показва също и 4-5 градуса. Перпендикулярността и половинният ъгъл често се настройват при различни машини, като например триони. Независимо дали става въпрос за трионен диск или различни водачи. Ако трябва точно да настроите, начертаете или измерите какъвто и да е друг ъгъл, използвайте агломер. Понякога е полезно вграденото нивелирно мехурче или чертожната игла. Благодарение на плъзгащото решение на рамото, измервателният уред може да функционира и като чертожен инструмент, импровизиран дълбокомер. На пазара ще намерите още много по-евтини изпълнения, но обикновеният алуминий вместо чугун и стомана не работи. И всичко се разваля от ужасната изработка. Притискащият гребен увеличава точността и безопасността при рязане или фрезоване. Той е предназначен за машини с стандартен канал с ширина 3/4 инча, в който се разширяват два пластмасови камъка. Гъвкавите ламели позволяват преминаването на обработвания детайл между гребена и паралелния водач или масата, към които той постоянно го притиска. Всяко отклонение на обработвания детайл от водещите повърхности означава нежелана промяна в крайния размер, но също така и риск от обратен удар. Този гребен има също така магнитна лента, нивелир и въртящ се агломер. За какво е полезно това? За настройка на наклона на дискове, свредла и подобно. Но го приемам само като допълнителна функция, защото за тези цели е много по-добър нивелационният дигитален агломер. Нивелационен, защото измерва ъгли само между вертикалната и хоризонталната равнина. При циркулярния трион измерва наклона, но не и скоса. И как работи това? Включвам кутията, превключвам на относител на 0, поставям я на масата и анулирам. След това, с помощта на вградения магнит я закрепвам на диска, патронника или дори директно на свредлото и накланям частта на машината, докато на дисплея не се покаже желаният ъгъл. Това е невероятно бързо и точно. Заключвам наклона и готово. От всички изброени дреболи определено го използвам най-често. Регулируемите ограничители на машините са добри, но не напразно се казва доверявай се, но проверявай. Последният трик не е пряко свързан с никаква машина, но ще ни улесни при пробиването. Автоматичните центровки в много случаи заменят класическите центровки и напълно отпада нуждата от използване на чук. За маркиране ни е достатъчно, само една ръка. Механизмът на автоматичните центровки работи подобно на ръчните телбори.
Натискате пружината, докато не прескочи заключващият механизъм, и пружината изстреля ударника към върха. Размерът на целта е различен при различните центровки. За дърво е достатъчен по-малък, за метали по-голям. Центровката за метал също има по-твърд връх, затова не е добре да се разменят двете центровки. Този за дърво ще унищожите, ако го използвате върху стомана, а този за метал ще направи прекалено голяма вдлъбнатина при маркиране на дърво, ако все пак мога да нарека тази дупка вдлъбнатина. Във всеки случай, в много случаи те са полезни помощници, към които доста често посягам. Ако някой от инструментите ви е заинтригувал, връзките ще намерите в описанието под видеото. Казвам се Томаш Красенски, сбогувам се с вас и очаквам с нетърпение да се видим в работилницата Unimax.